Ай, давай, карай сега. Давай по-долу. Аз да отивам по-надолу ли? Да. Фу. Айде, пускай се. Караш ли насам? Мамо, нали? И зелено купиш. Ето първо. Какво е това зелено, дето трябва? Много. Ето първо. Айде, нали искаш да караш? Ето. Я сега се върни. Айде, връщай се. Нини! Връщай се! Калина!